Трябва ли ви надеждна наземна помпа за поливане в градината и водоснабдяване на дома? Представяме ви едно решение, което може да свърши тази работа. Самозасмукващите помпи G-Max създават високо налягане и постоянен дебит. Могат да засмукват до 8 метра разстояние от водата. При нас ще намерите и самозасмукваща инжекторна помпа, която позволява достъп до вода на цели 35 метра. Имайте предвид, че в зависимост от разстоянието между помпата и водата, нейните параметри са различни. Този вид помпи се отличава с сравнително безшумна работа и ниска консумация на енергия. В зависимост от мястото на инсталация може да избирате между хоризонтални и вертикални модели. Често са предпочитани в комбинация с разширителен съд и защитен пресконтрол. В следващото ни видео ви показваме как да свържете самозасмукваща помпа. В случай, че имате въпроси, нашия екип е готов да ви помогне.